проект за град Пазарджик, санирането на спортна зала Хебър, проект на стойност 1 750 000 лева, от които 1 500 000 е европейско финансиране, през плана за възстановяване и устойчивост са 250 000 лева, собствено финансиране от община Пазарджик. Наистина много важен проект, който ще вдъхне един нов живот на залата. Подобрява се енергийната ефективност, проекта включваше саниране, топлоизолация, хидроизолация, монтиране на фотоволтаична централа, която да е на покрива на сградата. Ще бъдат реализирани икономии от електроенергия в рамките на над 50% и ще има много по-добри условия за спортуване на децата на Пазарджик. Това, което ние предстои да направим, което всъщност е извън проекта, е да извършим някои текущи ремонти вътре в самите зали, залата за волейбол, както и залата за бойни изкуства. Ще измажем стените, ще монтираме едни седалки в волейболната зала, ще изциклим и ще направим паркета в залата за бойни изкуства, ще измажем таваните, а също така ще ремонтираме и санитарните помещения, които са в крайно незадоволително състояние. Целта ни е наистина децата на Пазарджик да имат едни много добри условия, в които да спортуват.